И здравейте хора, добре дошли на моето ново видео и сега много бързам, защото ще празнуваме нова година и сега съм в магазина да купя спешно едно нещо за селото ни, защото забравих едно много важно нещо. След това трябва да ходя до магазин за храна, да купя храна и трябва спешно да празнуваме. Сега е 3 часа и трябва скоро да почваме празника. Да тръгвам. Ще спра клипчето на пауза, докато взема абсолютно всичко. Така, хора, тук ще излязох от Била, купих също храна и сега трябва да тръгвам към селото ни. Така, хора, сега ще влизам във влака. Ще се видим, когато вече съм в селото. Така, хора, пребрах се вече. Сега ще ви видите колко предмети съм взел. Значи, масички, жителите ми казаха да взема, не знам за какво съм, но ги взех. Взех баничка, това ми е телефона и тук такова чинийки, за да можем да сложим всичката тази храна. Нека да ходим при тях. О, жители, здравейте, какво правите? Здрасти, ние тук му почваме тук да празнуваме, ти тук що дойде. Да, и всичко, каквото ми казахте, взех. Това е много хубаво. Значи, първо слагаме ябълки и последно ябълки. А жители къде е? Жителя в Лилаво. То отиде там да донесе нещо за ядене, вика. Добре, но обаче този дъжд не ми харесва. То казаха, че ще има и сняг, обаче пълно ще бъде дъжд. Надявам се поне в следващото видео да няма много сняг. Но сега ще чакаме да свърши. Той нали ще е набързо този дъжд, защото така да празнуваме не е много хубаво. Да, много бързо ще мине, да сме спокойни. Сега слагаме баница с късмети. Ще разберем кой жител или аз, кой ще получи късмета. Слагаме го ето така. Значи още лодчета. И тук още има за ядене. Ще сложим още нещо. Пица. И какво още имаме? Още много храна. Аз задължително телевизори, но ще ги сложа после, когато спре дъжда, за да не се повредят. Жител в Лилаво, ти ли дойде? Да. Добре, здрасти. Кой служи тази свиня тука? Аз и тук го. Ти няма се наедеш със своите свини. Спокойно, ти ще видиш. Аз ще видя. Хубаво. Сега слагаме телевизори. Който иска да гледа някакви филми. И ще гледаме президентското такова обращение в 0 часа. Майнкрафтския президент. И така всички ще можем да го гледаме от тук. Надявам се. Тук много не се вижда, но нищо. И така всичко го направихме. Аз забравих да сложа и тон колони, за да звука да се чува хубаво. И ето така. Също какво можем да сложим? Още една елха. Тук даже правят с фойерверките жителите, нали жители? Да, тук ще хвърляме фойерверки, но обаче ти ще ги пускаш, чули? Да, чух. Така, сега трябва да отида до едно специално място, дето просто да може звука да е по-хубав.
И по-бързо да върви интернета, защото сега, когато президента на Майнкрафт ще говори това, може малко времето да не е по едно и също време, и за да интернета да е по-бърз. Взех ето такива сървъри. И сега ще трябва да го свързвам един час. Сега отивам да взема един лаптоп. Така, хора. Сега трябва да сложим тук един лаптоп. И сега трябва тук един час да оправим ни неща. Значи свързваме с това. Свързваме с това. Лаптопа свързваме с телевизорите. Така, така. Така, така. И към тон колонките. Готово. И сега да напиша една команда. Готово. И сега трябва да настроя едни настройки, които ще трябва да ги настроям 1-2 часа. То ще стане 5 часа и тогава ще се стъмни. Т.е. 2 часа трябва да го настроим всичко това. Защо? Почваме. Добре, настроих го. Сега, жители, който иска, може да гледа коледни филмове. Но аз обаче... Пак ли дъжд? Защо има само един и същи дъжд? Жител, не каза, че само един дъжд има. Малко се пообърках, че има два. Но казват, че утре ще има голям силен снегопад. Чудо просто, чудо. Сега да видим прогнозата за времето. След президента, защото ще има тогава новини. То тогава ще стане нова година, но... Също сега ви предлагам, жители, да видим на кой ще му се падне късметчето в това. В питката. Сега ще видим на кой ще се падне в баницата най-хубавия късмет. Нека първо аз да изтегля. Аз малко се обърках, но удивен, но просто сега ще видим на кой ще му бъде най-доброто такова. Най-доброто късметче и ще му изпълним на едно желание. Може да се падне на мене, може би на някой жител, не е важно. Сега аз си тегля късметче. Така, тегля си късметче. Добър ден, драги граждани, играчи на Майнкрафт. Днеска е много важен ден за нас всички. Днеска е 31 декември и часа е 23:59. А именно точно след една минута ще стане нова година, 1 януари 2025 година. През тази година имахме много хубави моменти, празници и така нататък. Надявам се през новата година тя да бъде по-лека, по-добра, по-приятна, по-здрава. Желая ви да имате щастие, здраве, много късмет и всички да намерите през тази година много диаманти, като за късмет, или много от най-различни неща. И да се надявам тази година да няма много хакери на Майнкрафт. Честита нова 2025 година! Ура! Честита нова година, жители! Добре, сега трябва да пускаме фойерверките. Така хващаме това. И сега трябва да го сложим ето тук. Така, хора, слагаме го. Честита нова година! Идите се събрали, нека да погледаме всички назад. Трябва даже малко по-далече да отиде. Ето така. Ой, тук даже удрали. Сега толкова красиво заря. Просто красиво.
толкова красиво. Даже аз май мога в моята къща да се го понаблюдавам това нещо. Сега няколко минути ще гледате в клипа как просто е така. Зарядът. Ако искате да можете да си го привъртите. Но това е просто толкова красиво. И така, през новата година ще имаме много нови неща. Даже казва кмета, че тук ще построи май гараж или някъде тук из селото. Ще има гараж на кмета и гараж на тези жители, които имат коли. Също има детска площадка и там може да побесня за много неща. Ой, видя, ще се качим на най-високата сграда в селото. Добре, не е отворено лестница. Няма да се случва. И сега тук ще видим красивата заря. Интересно ми е, дали ще мога да скоча тук? 1, 2, 3! Ау, отзадих се и точно свърши заряд. Добре, сега тази машинка ще я махам. Че много електричество използва. И това. И какво да кажа, жители? Честита нова година! Благодаря, Теди, и на теб! И така. Хора, мисля, че това беше видеото. Мисля, че на всички жители им хареса. Даже на мен много ми хареса. Ето ни масата. И сега ще дояждаме храната. О, обаче нещо вятърче тръгна. Но това не ми харесва явно. Ще има наистина голям снегопад. Даже в следващото видео може би ще го видим. Добре, хора, това беше от това видео. Слагайте лайкове, абонирайте се и чао!